Yeah, por eso. Okay, B. Dawson the smoke. We will drive them from our lands. Zde bomba ten jak nešťastný. Go B, pasany. The fuck? Чай, че звони някой? The fuck? Алло? Да. Не, Николай. Тя излезе. Да. Не знам, сигурно. Тя сега идва. Секунда. Браво! Да, бе, да. Бу. Миро. Да. Е, върни се точно дясното ти. Не, унаха те малко. Чакай да затвори. Това е лоша идея. Как готър? Хомието изрежда този рунд. Може би не. Беше забавно. Е, какво говоря по телефона, бе, човек? Тъп ли си? Слаг. Ако на тебе звърни телефона, какво няма да го изрежеш? Може би не. Но мога точно така за... А, не, never mind. Защо не дефюзнах? What? Why didn't they defuse the bomb? Не дефюзнаха бомбата. Беше... Какво? Какво? Моля? What? Ах, тия са големи идиоти! Тук що заграх, какво направиха? Беше уникално. Това беше уникално. О, мага, това беше уникално. О, би пак явно, защото не съм казал ние всички след от мене. Хоми за това. Хоми, сега ще ни дойдат малко в гръб ли, мислиш ли? Да. А, шит, двама са! Нищо ми нямаш, се оправите, сигурен съм. Мамка ти! Той ни уби, двамата! Е, добре бе, стана, бе, шибаняко! Добре бе, добре. Не бе, този шибаняк ми дойде, там има видео. О, пак е бомбата в мене. Ей, ми, защото не си я заложил. Айде, молото ви смок. Айде, бе, пълни. Ей, шорт. А, шорт, нали? Виж как се тресе това на молото, бе, човек. Много кефи. Вид го паля, то парцел. Много готино, нали? Как му би, бе? Е, не, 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 не. Гад и локъра. Два маса. Три маса. Там цели ми отбор. Как разбраха, че тиваме на шорт. Гръб, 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 гръб. Бек, бек, бек. Сзади. Бле, как е той сзади? Майка ти шибана, бе! Джиджи. Само 50 демиш му взех. Еми сега, пяваме. Значи трябва да ги цера да плати нагоре и надолу като от. Защо? Не знам само как ги оцелвам. Крив си. Ти си крив. Би. В коя бомба то? На Би. Гаре към Б. И бомбата АФК. Да го убия ли? Не, ще кикне. Как го откикне? Хизе АФК, АФК. Как се казва то? Хизе АФК. Как се казва? Крейбайн. Гласувай за да. А за какво гласувате с ней бомбата в него, е тъп ли сте? Взех бомбата. А. Тау! Ааа, мам. Дама се. А, как е, шибаняк, що не умря? Взех му 35. Пиши, че съм го цедил само един път, хоуми.
Аз го целих, сигурно спазих целия понител в него. Как съм го целил само един път? Нещо фейлваме много за толкова това рунд. Холми, обясни ми логиката. Заемаме този рунд жестоко. Мокни. Спазих един понител в него. Пиши, че съм го целил и си... СТФЛ! Що за шибаняк? СТФЛ. Обясни ми как е възможно. СТФЛ. Само СТФЛ знаеш. СТФЛ. Пиши го, бе! На, бе. Be again. Аз съм пича с бомбата. Виж как се бе, човек, много малки ефи, бе. Плаши ме. Ще се подпали ли ако държа молотова така? Не. Аз съм се задигал лек баунс. 1B. Скачай. Това флашка беше. Бе е чист. Пази ме, хоми. Бие склия. В гръб не идват. Окей, пази там тунелите, аз ще пазя тук. Главният вход ще пазя. Пази тунелите. Сигурен си? Да. Но не пази тунелите, аз ще пази главният вход. Кой пази тунелите? Некъв друг. Не ги пази заобщо. Добре, ти пази главния вход, ще го павиш ли? Да, пази го в момента. В тунелите са. Станам се. Виж ми дикойката как стреля. Не. Пак. Бейте ге! Гръмни! GG. Браво, момчета. Браво, момчета. Това падна над глава на главата ми. Е, това е добър рунд, а. Ей, Лонг. Хоми, купих всяка награда. Защо? Не знам. Най-вредно ще загубя. Не имаш само 4 гранати. Сега ще ги вземеш чиките. Ла-ла-ла-ла. Тъгваме ли? Да. Смоук! Чакай, бегай! Плашки там са! Там ли са? Там са! Опа! Това беше лош флашбанг. Бегай! Тръгваме! Момчета! Това ме няма на добре обаче. Къде е? А! Тая граната ме скъса, отдолу. Фак. Да, да, отзад, отпред. Е, да бе, да. Много бях. Защо ми пазиш гърба, бе? Защото ми бех флашнаха. Ама защо те флашнаха? Сега се пичу, бе. Повече няма да ходим на... Окей. Няма да се пречи добре с нас. Рунда, да, сега имам пръз някакво гълило фалшиво някакво. Аз си взех пистолет Дигл пак. Бе, кажи ми Бе шорт. Има ли Бе шорт или няма? Не. Има Бе Лонг, който вина от базата им, това е друго. Оу. Долу си. Аз ще пазя зад нас. Цена. Горе иди в гръб. Хоу, ми фанахме в гръб, идват към Б, от главния вход. Хвърлих си бомбата към себе си, човек, да умрете едно всички шибаняци. За тебе има само а, много бяха. Трябваше да го целя тиквата, ма не. Бре, хоу ми. Джи. Тъпи ли сте, бе? Оу. Е, това да фьюз на бомбата. Ага, подно кръвното копале. Много сте тъпи всичко. Копале.